Не дей. И какво става, хора? В Майнкрафт сме и играем Майнкрафт, защото сме в Майнкрафт и правим майнкрафтови неща и преди клипа доста си поиграхме, за да направим такова къща, новата къща, аз не съм я показал, и намерихме крава. И сега ще я размножаваме. Ама да, ма то няма човек, за да я Не, бе, сега ще избяга. Чай, ще я бутам. Давай. Ще я бутам. Ма ще ударя. Ще я бутам. Аз се убия. Направи го голямо и ми дай зърно. Дай ми зърно. Сложих честа. Не дай купа толкова, защото ще бъде мега голямото. Еми тъпо голяма къща. Опа, пробих дупка в стената. Много сме зле. Знам къде е това. Ето го. С двечки. Две души казват се те. Мими. Я Мими. Иля. Къде са ми види на кравичката? Крабата па. Да влизам. Има ли друга крава на лука? Ще ходя да търся. Не! Паднах. Аз виждам Умрях. да се размножили овце. Да, къде? Чакай, къде? Чай ще взема зърно. Чакай, къде? Чакай, идвам, къде е таз? О, не, таз И хора... Къде падна, бе? И хора ходих до кинесо. Така, че купата овцата аз падна долу. Къде падна, бе? Нека че си. Тук горе, ела. Иля. Ела, бе. Защо пак си я нахранил? Еми... Тя не ще да дойде. Пак ще падне там. Къде е? Вики, бутна я! Аз не знам. Ти ще паднеш, аз ще бутам. Бута я. Как я буташ? Толкова накрая ще ударя. Бутна е. Аз ще падна. Аре, ела, бе. Ела да я бутнеш. Защото тя нещо не ще. Хайде. Каравите не мога да скачи по суми. Сега как да я размножим? Ами трябва ни още една овца. Видях светкавица вънка. Да, той има още овце. Сега ще ме убият. Има още две овце. Къде овчайци? Та веранда, де си я направил. Хубаво се. Къде? Къде сте? Видях една. Видя ли? Да, видях една. Ела, писи. Къде е тя? Писи. Аз я водя. Към нашото хубаво дом. Не, бе. Отиши и тя ще следвам. Аз така направя. Аз ще ходя, бе. Пази се, бе. Двойно при малко. Да, сега ти вземи да ме отмъкнеш. Тя си е моята овца. Пена. Аз отваря. И ще затворя. Чакай, ма. Както следва. Тя са... Бе! Тя харесва мене. Махни си Не, тя харесва мене. Махни си от напротив мене хареса.
Да, затова Оф. са спрели де пример. Да, вися приколци. Знаеш какво? Нахранвам я и вече ме обича. Ела. Не, Да, ама не ходи с тебе, а пък вися с мен ходи. Ела бе! Овца! Бутай я! върви са буталя. Върви са. Къде е буталя? Тя бе да за тебе. Викаш, чай да е бутна, ти е бутна на обратната страна и я обърка. Ох. Дай, бутай я бързо, бързо! Чакай. Бързо докато ги мамя. Примамвам ги. Айде, отивам да взема. Аз ще ги размножа. Аз ще размножа другата част. Повечето е в мене. Ама аз ще сложа на любов на едната, пък ти ще сложиш любов на другата. Чули? Вземам всичка и ще направя направо размножаването на века. Чакай! Що правиш долу, бе? Дали? Що я удари, бе? Идеално. Пойте любов. Експито дойде при мен. Ха-ха! Що е? Направиха си дете. Айде. Детето е мъжко. Експерт. Хора нахухани в стаята. Да лягаме. Лягаме ли? Да. Аз съм в... Аре, бе! Чакай. Което нас ни трябва и... Поменило ти се името на Стив. Карай, карай. Карай. Ще показваме Доба. Добака, добата, аре, бе. Ти си с... жито в ръка. Тъй ли, бе? Ти Имаш си си с... малко. Ти си с енчантното. Кой ме удари? Искаш да поем PvP? Добре, ама... Дай да се... Ама само с... Да, чакай. Ама по-ли си връщаме нещата. Да, бе, ама аз няма да ти ги вземам даже. Чакай. Всичко тук оставяме. Всичко тук оставяме. Да, само мечовете си. Да. То пък няма място. Дайте новче. Аз ще си фърля моят, защото на мен повечето неща са ми покрути, ще си ги фърля тук. Чакай да построя един етаж нагоре. Абе не, бе. Очакваният момент настъпи. Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Добата срещу Вики. Моя лък е мой. Без лъкове. Да, бе, няма. Само с меч ще се оставя. Какво пълниш, бе? Ти пълниш ли? Да. И ти нямаш стрели пък. Добре, колко неща има в инвентара този човек. Но аз имам... И бронята. Но аз имам моето тайно оръжие. Какво е то? Погледни назад и ще видиш. А, не, без такова. Слагай го в частта. Добре, аз трябва да използвам. Слагай го. Сложи го. Не го сложи. Добре, Слагай го до аз смърт. трябва да го ползвам. Ай, Да, са някой да издеся. ябълките са Е, аря на пивито. и да си се хилнал. Къде ще покажа? Е, тука. Почваме ли? Да. Давай. Ди! Моя меч би повече, бе. То пак. Гледай. На колко сърца си, бе? Аз съм Макс. О,
Домата ще ме уби! Домата ми влезна карамба! Виктор, бяга! Аз съм на Марс, бе. Ко бягаш? Виктор! Виктор ме влезе жестоко! Опа, чакай! Пада лотерията му. Ня, чакай! Животът е на живот и смърт. Аз сега ще бягам, докато се хилна. Ауч! Чай, че падай във водата! Няма, чакай! Вей, ти кое не съм играл в PvP? PvP-то е жестоко. Къде потъжкат медуза, бе? Вей, къде глача? Ела ми. Има се убива. Тос ми влезе яката. Факай го! Убиха! Домата е велик! Върнем си меча. Ползвал се златна ябълка. Не съм! Сега ще покажеш, ще видиш. Дай ми меча. Чакай. Къде ми е шапката, бе? Трябва да се взел. Ето, валих ти меча. А, да. Къде е? Ей, тука. Долу. Къде, бе? Ела тук. Взел. А. Почваме. Почваме ли? Почваме. Але, бе, къде ходиш там горе? Изкачвам се. Гледай до едно PvP, къде стигнахме чак долу. Ела, Едно е за долата. Само да уточни. ама си махни златната ябълка. Що бе, виж, аз не съм я използвал. Виж в ръката ми. Имал си две. Нямам други. Аз нямам друга ябълка. Чай, че то сма фана и ще ме уби си. Вой. Накажи си енчанта на меча. Sharpness. Sharpness едно. Шапне се, но... Ама даймат ме след това. Не, айрон. Как бе, аз съм с такова. А, ти къде се? Ще ме уби! Ето. Чакай, Пък да ми Майнкрафта да му сложи види. Къде се? твърлям тяйтамите. Що ми взема куците? Върне на мен шапката ми. Чорапите си забрай долу. Вики, на теб, на колко часа, на мен са ми на малко живот. Кое? Букуците. На мен не. На мен са ми на такова. На какво? Почти на фул са ми. На мен не на чак. Бронята си забрай. Чакай, че ми тъпи реклами тук на телефона. Аре бе! Ще ти ги заробя. Аре бе, какво върна бе? Аре магъца бе! Виж ли, сумаха мама има слова. Добре, хора мисля това да бъде за клипа и чао. Не!